Здравейте, тиктокачи, здравейте, колегорбечи, добре дошли в обзорното предаване на Гурбет ТV. Тема на днешният разговор: кой е печелившият, кой е губещият от войната в Иран. Та си пусни едно кафенце и дай да видим какви са последните новини оттам. Американците започнаха тази война под претекст, че те ще им вземат урана и няма да позволят на персийците да си правят атомни бомби. Че там има диктатура, тирания, режим, който заплашва мира в целия свят. Те ще го сменят с по-либерален и ще докарат демокрация на иранците. Но до сега не успя да постигне нито една своя цел. Или по-точно от целите на Израел. И работата стигна до там, че всеки ден заплашва или се моли на съюзниците от НАТО да му помогнат да отвори поне Ормузският проход. И накрая вчера излезе и каза, че ако страните от Европа не му помогнат, той ще спре всякаква военна помощ за Украина. Демек дословно иска да каже, че ще остави Европа на волята на Русия. Иска да каже Русия да си играе както си иска с вас. Даже вчера поискаха от Полша една батерия от ПВО системите Patriot. Обаче пак удариха на камък. Поляците категорично отказаха. На нашата граница се води война и тези системи пазят територия на НАТО, което допълнително вбеси Тръмп. Както и да се върнем на печелившият, според мен. Защото някои все още продължават да пишат в коментарите: американците разбиха Иран. Може и да са я разбили, ще се върнем и на тая тема. Кой ще плати за всичко това? Но какво постигнаха американците от набелязаните си цели? И какво следва? Иран ще се утвърди като регионална военна сила, който пък въобще не е по сметките на Израел. И вярвам, че те ще направят всичко възможно, за да вкарат Америка пак в война. Или пък с саботажи и тем подобни да накарат страните от Близкият изток да тръгнат срещу Иран. Та Иран ще е новият играч в региона и то в най-скоро време. Защото вчера пак Тръмп каза: моята работа с Иран приключва и скоро ще се приберем. Ние съсипахме и разсипахме Иран. Нищо не им остана. И напук на тези изказвания Иран вчера извърши една от най-масираните си атаки срещу Израел. Там през един час виеха сирени. Та Тръмп вика: аз се махам, а тези, които не ми помагаха, ако им трябва петрол, да се оправят. Както искат, тъй да си взимат петрола. Та Иран, освен че ще е силов военен лидер в региона, тя от тук нататък ще начислява и такси за всеки преминал петролен танкер. А те, да ти кажа, хич не са малко. Преди войната през Ормузският проток са преминавали между 50 и 60 петролни танкера. Сега Иран иска да таксува всяко от тях с по $2 милиона. Хайде да кажем, че ще се разберат за 1 милион, което пак не е малко. Това е приход от 50-60 милиона всеки ден. И най-важното пак за Америка: персийците казаха, че ще таксуват тези кораби в юани, а не в долари, което само по себе си е още един допълнителен звучен шамар за Америка. Иран до сега не е таксувала тези танкери, защото протокът се води международен морски коридор. И според международното право, корабите имат право на свободно преминаване оттам. Обаче сега ситуацията се променя. Външният министър на Иран Аракчи каза: ние искаме репарации от Америка в размер на $1 трилион. Те разрушиха нашата инфраструктура, нанесоха ни щети за над $1 трилион. И трябва да си ги платят. Ще го направи ли Америка? Едва ли. И така, по този начин, според мен, на Иран се отваря възможността да узакони тези такси. Дали ще е законно и морално, не знам, но хората от някъде трябва да се избият тези разходи. Американци и израелци казаха, те заплашват мира в целия свят, дай ние да сложим ръка на техният петрол, на Ормузският проток и така нататък. Обаче сметките не излязоха. Пък ако някой е против да се плащат тези такси, нека пробват да не платят или пък на сила да се опитат да отворят протока. Едва ли някой ще посмее вече. А според мен в най-близко бъдеще света го очаква пак една голяма инфлация заради тази война там. А дали ще е така, ще поживеем и ще видим. А до тогава живи, здрави и до нови срещи!